Здравейте! Отново сте с мен Цвета Капитанова и тренировките на FitPersona. Днес ще ви покажа един сет, който се изпълнява с два вида еластици. Единият е по-плътен, който може да го използваме за долната част, и един, който е с по-малка плътност, който ще използваме за упражненията за горна част. Така, да започнем с първото упражнение, което е комбинирано и е едновременно за долна част и за рамене. Ако използвам плътния еластик, няма да мога да го направя достатъчно качествено. Упражнението е следното. Заставам на ширината на раменете, клякам и изнасям едновременно с това ръцете напред до нивото на рамото. Долу вдишам, горе вдишам, долу издишам. Готови и започваме. Изпълняваме 20 повторения. И още 10. Не знам отстрани дали изглежда лесно, но повярвайте ми, доста натоварващо е. Последно. Така. За второто упражнение, което е изцяло за долна част и по-скоро за задното бедро и за дупе, ще използвам по-плътния еластик. Заставам средата на еластика. Хоп. Хващам го в края. Ще изпълним упражнението римска тяга, което съм показвала с тежест, лост или гири. Сега ще го направим с еластика. Колкото по-надолу хванете еластика, толкова по-голямо ще е съпротивлението. Отново изпълняваме 20 повторения. Горе стягам и вкарвам таза напред. Мога да хвана и по-надолу. Още 10. Старайте се да запазите тази естествена извивка на гърба, не да се изгърбвате. Последно. И още едно упражнение, което ще изпълня с по-леки еластик, защото ще работя за по-малка мускулна група или за трицепса. Заставам по този начин. Аз ще хвана еластика от 2, при който мускулатурата е по-слаба и му е тежко. Може и от 1 да хване. Така, застъпвам с единия крак еластика, хващам в края и разтягам максимално назад. Тук вдишам. При разгъването издишам. 10-12 повторения и сменям ръката. Вярвайте ми, въобще не е лесно, нищо, че изглежда
Така, доста елементарно. Последно. Това беше днес от мен. На нови срещи!